Господи, слава да бъде на името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи, благодарим Ти, че ни даваш тази възможност да се събираме в Твоето име и тази вечер сме събрани в Твоето име и Ти си тук посред нас. Молиме Те, бъди милостив към всички нас, които имат нужда от утешение и утеши, които имат нужда от изобличение и изобличи, които имат нужда от изцеление и цели, и които имат нужда от спасение и спаси, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя, Словото казва. Спаси ме и спасен ще бъда, изцери ме и изцерен ще бъда, и ще Ти принеса жертва на хвала. Ето ние сега ще Те хвалиме в тези хубави селски песни. Дай ни благодат, Господи, за колени, защото не сме добре обучени. Не пееме така, както на нас да ни харесва, камо ли на Всемогъщия Бог. Помогни ни да се вслушваме, да се смиряваме. Дай ни също така да бъдем внимателни това, което четем, това, което говорим, което слушаме, да се запечатва сърцата ни, за да даде плод като добро семе в нашия живот. Пази ни да не сееме плевели в душите на хората, но да сееме любов, вяра, надежда, добротворство, кротост, смирение, въздържание и други неща, които са от полза. Моля Ти също така, Душе Святи, да ни изпълваш със силата Си, да ни отваряш врати за благовестие и да чуеш молитвите ни за тия, които са отеснени, болни, измъчени, страдащи, сиромаси, гладни и боси. Господи, тия, които имат нужда от помощ, смили се за тях, бъди милостив, употребявани е нас на Твоята нива. Слава да бъде на името Ти, молиме Те, благослови ни, с нас и в нас остани, Душе Святи, поклон на святото Ти име. Амин. Когато се моли да бъдем добре обучени в Словото, в хвалението, един ученик, малък ученик. Така, предлагаме ученици, преди да се наричат християни, християни ще се наричаха ученици. Ние сме ученики Христос Христос. Аз занувах, че съм ученик. И учителя влиза в клас. И очите му са като фаровете на автомобилите и като влезнани от свети всичките ни очи, че ни заслепи. И започна да пита един по един. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам, Господи. Искаш, ама крадеш. Кръдци няма в небесното царство. Ти, искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш, ама лъжеш. Лъжците са помното езеро. Едно много хубаво момиче имаше в една църква там. Той е попита, а ти искаш ли да влезеш на место от царство? Искам, Господи. Искаш да бъд с блудници и прелюбодеи. Няма да влеза от тебе. Тя се надведе. Вика, моля не, иде моя ръце. И знаме мен и казва, а ти, какъв ученик си? Защо не се учиш? И ми задава един въпрос, да отговоря на въпрос, аз не разбирам и въпрос. Защо не се учиш? Не знаеш ли колко много изпитите предстоят на теб? И верно, изпитите почнаха веднага един след други. Ако не сме обучени, ще се спънем в тези, ще се разгневим, ще... Тия изпитите продължават и те се продължават. Нали? И... признавам, че много често не ги издържам. А какво трябва да правим? Да ни кулят, да ни обвиняват, да ни наричат такива инакви и ние да мълчим. И да казвам, Господи, прости, не знаят какво правят.
Господи, не защити това. Да, по право. Ами ти бе, ти кома го еднаш като си пет пъти по-голем грешник от мен. Какво е това? Не сме се научили да спирали. А словото е категорично. Бог се противи на горделивите. Можеш да се обзаложиш, че горделив човек няма да остане ненаказан. Няма да помете. Горделив човек няма да остане наказан. От друга страна казва гневец. Но не се грешавай. Как да се гневим и да не се грешавай? Сложна работа. По-добре да не се гневим. По-добре да не се гневим. Но учете се, учете се един път, втори път. И тия братя, дето ги дигна, са между вас. Още продължава. И от време на време сложат. От време на време каже нещо, дето не е верно. А Господ казва, у них, които лъжат, няма да престане. Трябва да се учим да говорим. Защото истината ще ви освободи. А тя е много такава, някаква неприятна. Това показвам истина, само трябва да я кажа. Хората се е сърна, по-после ще ни благодаря. Аз съм сигурен за тия хора, които не се сърна, че един ден ще кажат, а бе, що ли дамай едно дърво, какво да ми напиеш, да ми удариш при резултата на мъж да ме наложа, за да ни горе се я тук във фаза. Така ще кажа. Те кажат, а бе, защо бия там на боли на мя да ме запалите, да съм изгорял? Да съм горел два часа и да съм изгорял, не да горя сега тук цяла вечер. Разбирате? И затова сърдите се, не сърдите, трябва да говорим истина. Но последък, Бог говори за морално разследие в църква. Говори за сатанинско присъствие в църква. Ето ние с нощи бехме при една сестра и тя казва, сънувах сън, че се отвори една врата пред мен и аз се навирам в ръка. И дявола събрал бесовете и ги пита, какво да се направите, за да разкурите църква. И си изтъпва един. Бясна ми каза, ами ще влеза в младите и ще ги науча, да ги науча да правят сексуални извращения. Двойки, тройки, четворки и така нататък. И тази жена, това човек ме казва. И младежите излизат в валенията, хвалят Бога и правят тройки, четворки, масов сек. И кой е това? И снощи ме при една пак болна жена. И тя каза, нали, просто той е набил мъжа и насил. И ви какво се оказа, че е секса мъртотия. Това каза снощи жена. Сатана. Какво се оказа? И Сатана използва точно тия. И никой не говори. Петър Петров е говорил по 10-те Божи заповеди, в доктор Лом, една след друга. Първата, втора, трета, четвърта, пета. И стига не прелюбодейства. И го вика Пожаров и му казва, а ви как това да говориш такива глупости тук в мен? Вече не се говори по това въпрос. Църквите не се говори за прелюбодейства. Той ми го казва. Отпаднала е тази заповед. Тази заповед вече отпадна. Може ли да говориш такива работи, вика тук и да бъдеш хората от църква? Може ли? И така да бъдем ученици, и ето, Панчо вижда, че има ники ученици там, от първи път. На едно малко момченце. Пред Бога сме такива маники, ние си въобразяваме, че всичко знаем, нищо не. Ако Господ ни открие какво става
нова вълна, нали? Извинявайте, че започнахме така, но брат Петко ми е изпратил. На Васко брат? На Васко брат му. Едно свидетелство на един бивш сатанист. Нали, аз минали път ми съгад. Той е бил лорец, такава гърко-римска борба. Иска да стане световен шампион и дяло му идва на гости и му каза, иска да стане световен шампион. Да, трябва да пише договор от мен и стане световен шампион. Какво трябва да направя? Хващаш една кокошка, пива, късаш и главата и подписваш договор с капитана кокошка. И си световен шампион. И ние като видим някакви, чай му да донеса, а той са тали. И той почва да служи на сатаната, става световен шампион, но му казва, трябва да си платиш за тази работа, да си платиш. И ще ви кажа, не знам кой беше това световно известен рок, който му казва, ти си станал така толкова известен, станал си известен като Исус Христос, той се обал, бива и казал, ама знаете ли каква цена? Каква? На цената на душата ми. Продава си душата, за да стане къс. Джон Ленън. Моя? Джон Ленън, те го убиха. Още на 40. Еми не знам, аз не ги знам имената и. Но той е сатанист, казва, че той ляга душата му и влиза от него и отива някъде и влиза в някаква църква. И върви с него врат демони, на които той господарва тия демони. Казва това, те са по-ниши демони, това ще прави, това ще прави. И обяснява как са така разрушавали църква. Демоните влизат в четирима души, които са заспали християни. Казва, обикновено четирите краща на църква. Четирите огни. Когато пастирът говори, те коментират и не готуват. Или той чете Божие Слово, те казват не така. И вътре става и така, върху тия, защото другите казват, абе как да не е така, така е. И върху тията започва. И върху тията започва. Той си казва какво се прави. Какво е правил? Нали не съм го прочел, всичко това е дълго, той ми го изпратил там. Не ми да го чета повече, но благодаря на брат Христо ви праща някакви линкове и брат Христо същите ги праща и пет. Абсолютно същия руски, като и си ми платил, същите ми ги праща и той. Значи двамата сте на един дух. Ти пращате едно и също нещо, той е от Англия, ти от тук. Значи... Казва брат Петре, ако не сме на Божия дух, да се отричаме и да... Ви сега, имаме Божие Слово. Искам да ви помоля да се молите за сестра. Тя започна да чете такива, нали, специални откровения. Нали, специални откровенията на една пророчица от Рим, на друга от Москва. И все пророчици не са пророци, пророчи. И стави Божието Слово. Тая каза такава, мая каза, мая каза. А каква е работата на него? Да добре и боли. Защо? Защото тия философии на тия пророчици нямат сила. Силата е в Божието Слово. И оставаме Словото на страна, почваме да ги четим тия, които са много интересни. Така са ми пасали да са много интересни, че да забравим Божието Слово. Но слава Богу, че последък и виждам, че започва да търпи. Да се спестява и от този удар не е лесно. Господ да им помогне. Тя иначе си убедена, че Руми е при Бога. Нали, знае, че изповада вяра до края на живота си. Ще се причастяваш, изповадваш си и така нататък. Аз имам откровение, бели дрехи, светло сини дрехи, символ на вяра. И е при Бога, така е, но не е лесно майка да погребава дъщеря, майка да погребава сина си.
И така, скъпи брати и сестри, свещавайте се, пазете се, защото да станат тежки времена. Сатана атакува църквите, Сатана атакува големите и най-страшното е, когато Сатана успее да качи на вона някой сатанист. Тогава става много брат. И затова може да е много велик, да върши чудеса, да парче излъзна. Изопачава ли писанието на негото? Хвалите ли го, че изопачава писанието на негото? Ама той само един стих е изопачил. Не може християнин, истинен християнин да изопачава някакъв стил. И сега това го повтарям. Това, което ние си дадем представа, каква власт има майката на Исус в небето. Каква власт има? Католиците и протестанти и православните знаят. Над херовими и серовими. И тия женоря по църкви така, бе тя Мария е като нас. Ние сме като Мария. Ви сте като Мария, бе. Ма къде отиват? Същото и това се казва. Е, това не е толкова важно, братята на Исус. Важно е, много е важно. Много е важно, защото се кули точно майката на Исус. И Светия Дух? Кули се. И затова не ги слушайте. Моля ми се, ето Таня на село. Абе, нашия пастир каза, че това за братята е вярно. Да, Исус има. А няма. Но Димитър наше така. Да. Те имате проблеми и си имат проблеми. Не го приемайте. Не го приемайте, защото антихрист ще се качи на Рома. Антихрист може да стане патриарх. И да лъжи и да получава писане. Дръжте си Божието слово. Но за да го държиме, какво трябва да правим? Да го учитеме. Да бъдем ученици. И да си отбелезваме стихове и да ги помним. И да ги помним. Защото като ги четем и ги знаем, Святия Дух ще ни припомни всичко, що Исус е говорил. Той ще ни припомни момента, когато дявол иска да ни изкушава и да ни мами. Аз се спомням, съм го казал, повтарям се, днес ми го обвиниха, че много се повтарям. Нали, като повярвам, отидах в една евангелска църква, нали, обикалях една друга, да видя къде, да видя къде. Брат Петре, къде е твой дом? Не бех започнал да чета Божието слово. Моя дом е на небето, откъдето очаквам идването на моя Господ и Спасител Исус Христос. Да, не да, ама тук е на земята, къде ти е дом? На земята, за мое викам, как това лесно. Еми, трябва да седи в дома, така ли викам? Не може да отида на брат и да страви на Бог. Само дома да си. Разбирате ли, когато колкото тървава цитата от Словото Боже Святия Дух, когато Той говори, трябва да говори това, което Исус е говорил. А не да говори това, което е казал мистер Сенко. Ели не Святия Дух да говори, кой е казал Фенихин, ели кой е казал Браха Милон. Святия Дух трябва да говори това, което е казал Исус. Разбрахте ли? Така казва Святия Дух. И говори нещо, което няма нищо общо с Библията. Не е Святия Дух. Святия Дух говори това, което пише Библията. Тогава е свято. А когато става въпрос за лични отношения или за нещо, което е лично за тебе, каква е волята му, той говори с една дума или две. Не говори повече. Ето аз вярвам, че това ми е говорил Святия. Кому служи този човек? На държава сигурност. Какъв е този човек? Какъв е този пастир? Комунист. Не надо. И повече не обяснявам. Комунист, добре. Вярваме в Словото Божие. Извиняват комунистите, но ето като се каят комунистите, ние виждаме, че се спасяват. Стават и като приемат Исус Христос, се променят, но нещо ще трябва да правят. Какво? Ликвидират търкиния билет. А сега, които казват, не знам къде, се молиме с години и с и такава също така.
не знам къде е партийния билет. И като не знае, идва тук всяка понеделник, всяка събота, моли ми се, моли и няма никакъв резултат. Защото не знае къде е. В Америка. И казах му пачо, не знам къде е. Ами ако има змия в апартамента ти, ще я намериш ти къде? Ще я намериш. Ако не може да служи на глава, господа. Нали има много хора, ние тия хора. Аз чух глас от насън. Искам да спасявам бивши комунисти. Искам да ги спасявам. Защото те търсят, некои от тях търсят истина. Но дявола ги е излагал. Приеми се една лъжа. Иска Господ да ги спаси. Как? Като се откарат от лъжата и приемат истина. Това е начин. Няма друг начин. Обаче те казват, Бог е любов, той ще ме спаси, той ще ме цени, ама аз ще си паза партийния билет. Сестра е Елена от едно село там върна. Минаваме всяка година, летно време, сестра е Елена, нищо ли партийния билет? Не съм. Поздравяван? Не съм. Не ме поздравяваш. Бог не е толкова древнам, заради един партийния билет. Не ме поздравяваш. И сега скоро. И так там в това село ни хора. А ви имаш там до шосето една сестра, вярваща, Елена жива, умря. Отиди си. Отиди си и пъти. Не може, разбери. Немам нищо против. Това е оня, нали? Велики, големи партийни членове. Но той умря за тях много има условия. Има условия. Да го приемат. Да го възлюбят. Как? С цялата си душа. С всичкия си разум. С всичките си сили. А не може. Господи ще обича половината сърце, другото сърце ще обича партията. Половината разум, а другата част. Ето, казвам ви, това са истина една. Един пастир, уважавам го, почитам го, той ми се бъде много често, питаме, аз питам за ректора. Тъщата му се добра, много тежко вол. Отивам от тях. Влизам в къщата и там в спалнята насреща един германен портрет, ето по молем. Точно срещу спалня. Портрет на друга разстава. Викам него да стане бе хора. Какво е това? Аз съм сталинист, не ме интересува. Аз съм християнин, но съм сталинист. Не си християнин. Ти си половин християнин или 25% християнин и 70% сталинист. Защо не си служил на среща образа на Исус Христос на Спаса? Ако беше християнин, беше да служиш образа на Исус, не на друга ръка. Нали? Толкова няма да ми се сърви, че няма да казвам. Други има други портрети. Ти знаеш за какво става. Не може, мили брати и сестри, не може портрета на друга ръка до кара стала и бълкомати. Разберете го. Ето, ти... Това е връзка на сърцето с личността. С него. Това няма значение. Има значение. Има. Ето ние се молим за пълно изцеление на Норчето. И аз имах видение, ами тя държи, е така, държи един портрет. Аз не виждам какво е, но я виждам гърб отзад, е така го държи. И чувам. И свърли портрета на този диктатор там. И го казвам. И тя не може да намери такъв портрет, обаче в енциклопедията на друго место по картини, само търси и донесе един куп снимки на стари. Търси начин да се освободи, да няма проблеми. И сега, мили брати и сестри, им казвам, ама това е вика, не може, това е енциклопедия. Не мога да я пипам, ама вътре в енциклопедията има Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин и пише какви велики, колко велики са били тия хора. И те стоят там,
И ти казваш, но това не е никакво значение. А има значение, защото Той умря за нас, но ние трябва да предадем живота си на Него. 554. Oh, yeah.
на една конференция и когато запяхме тази песен, американците дойди и станаха прави и започнаха да пеят. И после ни обясниха, че някога, преди много години, тази песен е била национален хим на Съединените щати. Но след това е отвърлен. Защото сега е друг хим. И понеже, моля, и понеже е стана дума, моля ден, че за всички са виновни американците, може ли тия хора, които пеят тази песен да са виновни? Може да са виновни за някои си американци, но там има такива хора, които ние си седим, обаче те скочихи и стават бирко и, така. За да бъде такава песен, национална хим на някоя държава, естествено, че получи и много това. 650. 5 или 6? 6. Dobro skrbi, okružena, divna voda, srpe jači, skrbi desi i očena, sama nego u popaj, o nebese ti zemlja. Yeah.
Yeah.
ме срещна и се разплака. Казва, брат Петре, защо не повярвах, докато баща ми беше жив, бе? Защо не повярвах, бе? Сега повярвах, ама той го нема. Викам, не бой се, той знае, че си повярвал. Той знае. Майки, молете се за синовете и дъщерите си и бъдете сигурни, че Бог брои сълзите ви. И той знае какво да направи, за да повярва сина ти, да повярва дъщеря ти. Бъдете сигурни. Втора глава, Евангелието от Марка. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че е в една къща. Този час се събраха мнозина, тъй че че и пред вратата не можеха да се поберат и той им проповядваше Словото. И додока при него с един разслабен, когато носеха четворица, и като не можеха да се приближат до него поради навалицата, разкриха и пробиха покрива на къщата, дето се намираше. Той изпуснаха одъра, на който лежеше разслабен. Като видя вярата им, Исус каза на разслабения: чедо, прощават ти се греховете. Там седяха някои от книжниците и размишляваха в сърцата си. Какво той богохулства, какво тъй богохулства тоя? Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус веднага, като узна със духа си, че размишляват тъй в себе си, рече: що размишлявате това в сърцата си? Кой е по-лесно да кажа на разслабления: прощават ти се греховете ли? Или да кажа: стани, вземи си одъра и ходи. Но за да знаете, че син човечески има власт на земята да прощава грехове, каза на разслабления: тебе казвам, стани, вземи си одъра и върви от дома си. Той веднага стана и като взе одъра си, излезе пред всички, тъй че всички се чудаха и славеха Бога, като казваха: никога такова нещо не сме виждали. До тук. Така, може да се. Това е един случай. Който е за пример на нас, че ние трябва да стигнем до крайност, ако искаме не само да говорим с устата си, че вярваме, не само да цитираме стихове от Библията, но да докажем по някакъв начин, че наистина вярваме, че Бог може и иска да ни изцери. Понякога Господ изцерява не поради вярата на болния, а поради вярата на приятелите. За съжаление, трябва да ви кажа и обратното, че много често, когато дявола не може да съблазни някой християнин, използва като негови сътрудници близките и роднините на повярвания. Независимо, че може да бъдат най-духовните и най-вярващи. По най-хитър начин може да използва най-близките, за да си прокара неговия план. Майка, дъщеря, баща, син, брат, сестра, мъж, жена, за да може да пречи. Тук не се говори, че тези хора са му били роднини, те са му били приятели. Четирима приятели са искали този човек, Господ, да го изцери.
И като не намериха откъде да влезнат, защото вратата беше затъпкана от народ, решиха да разтворят покрива на времето в Близки изток, така е било сигурно и в Израел, сега не е така. Покривите са били равни, защото там малко дъжвали и отгоре на покрива са си пили кафето отгоре сутрин и са разкрили този покрив и са спуснали с въжета разслабление пред нозете на Исус. И тук пише, и като видя вярата им, не неговата, а вярата им. Затова е важно нашата вяра, дали вярваме ние, че някой човек ще бъде изцерен. Или сме като фарисеите. Кой е тоя да говори и да казва, или какъв е оня, или какво се молят тия, защо се молят. Но е много важно тия, които се молят, да вярват. Защото има хора, които се молят, но формални молитви. Затова стана дума тук преди малко и за мирния договор. Ако го приемем формално, а трябва да ви кажа, че по-често формално го приемат вярващите, по-често го приемат кръстени, новородени, отколкото невярващи. Те го приемат с цялата си душа и цялото си сърце. Вчера бяхме при един болен от рак. И го питам, вярваш ли в Бога? Не. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не. Искам да ти кажа нещо. И почнахме да му говорим. И накрая го питам, искаш ли да повярваш? Искам. Искам да повярвам. Не вярвам, но искам. Айде да се отречем по мирния договор. Като почнахме да се отричаме по мирния договор, той се отрича, ама от сърце и от душа, ама с цялата си душа. И през цялото време ние усещахме помазание и сила. И аз вярвам, че това човек ще бъде изцелен. А той заявил начало, че не вярва. А много християни, да, вярвам, ама само тук с устата вярвам. Колко са били вярващи тия приятели, колко са познавали Бога, колко са имали представа от Евангелието, не знаем, но са вярвали, че Исус може да изцери техния приятел. И има едно нещо важно, което за съжаление се проповядва и по авоните, една лъжа, че Господ изцерява без да прощава греховете. Какво стана тук? Синко, прощават ти се грехове. Първо, трябва да му се простат греховете. И затова ние казваме, искаш ли да правя, искам. Искаш ли да сключиш мир с небето, небесното царство. Защото, нали, ние казваме, да бъда с теб, Господи, както тук на земята, така и в небесното царство. И когато сключваме този мирен договор, ние го правиме от сърце и тогава Господ ни дава увереност, че са ни простени греховете и следващата стъпка е изцелението на тялото. Не може да стане изцелене, когато ние криеме смъртни грехове. Вършиме смъртни грехове и Господи изцелим и минавате изцелим. Няма ти пътуваш за ада. Какво е изцелението? Изповядай грехове си. Но пък слава на Бога, казва апостол Йоан, че имаме ходата и на небето, ако некои от вас са греши. Имаме ходата и ако изповядайте греховете си, и той е наш ходата. И застава пред Бог Отец и казва, Отче, ето го, той изповядва вяра в мене, изповяда греха си, съгрешиха, но показва раните и кръвта на Бог Отец и казва, аз съм платил цената за него, помилвай го, прости греховете му и изцели тялото. И изцели тялото му. Това е пътя. И затова е важно, когато се молиме за изцерение, да се изповядат греховете. Защото апостол Йоан казва, ако види някой брат си, че
съгрешава, нека се моли за него и Бог ще му даде живот, той ще го изцели. Но ако съгрешава не смъртно, ако съгрешава смъртно, не казвам да се моли. Какво означава това? Няма смисъл да се моли. Ама не, ние да се молим. Няма да стане. Няма да стане. Много пъти съм го казвал, днеска пак ме укориха, че се повтарям и ще се повтарям, защото вярвам, че и в училището учителя повтара да им се набие главите на хората, че има неща, които няма да станат. Няма да станат. Исус каза, Отец възкресява мъртви и аз възкресявам. Които искам. Които искам. Няма да ги. Не може да заповяда. Много често ми се обаждат по телефона и ми се обаждат с цитати от Библията. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Господ трябва да ме цели. Трябва, ама не ме да цели. Защо? Защото не си си смирила бе си. Ти се имаш за голема учителка, назубрила си няколко стиха от Библията, назубрила си ги и ги демонстративно като лозунги ги изпя, а иначе къде си? Къде ти е смирението? Къде ти е изповедта? Къде си изпада греховете? Ама Бог ги знае. Знае ги, ама трябва да ги кажеш. Трябва да ги кажеш и да кажеш, прости ми, той е грех, директно, конкретно. Тук този човек не си изпада греховете. Има още един, дето не си изпада греховете, гадаринец, а нито изпада вярата. Има още един слепороден, който Господ го изцели. И ние сега му държим сметка на Бог и казвам, да, ама той е слепороден и не си изпада греховете. А какво казаха фарисеите? Какво му казаха на изцеление? Ти ли наши ни учиш, бе? Ти целия си роден в грехове, бе. Защо е роден в грехове? Защото мислиха, че понеже е слаб, той е много голем грешник. Много голем грешник. Едни родителите му са били много грешни. Обаче Исус каза, че не за греховете на родителите, нито за него и тук дановистите казват. Ето го. Ето го прераждане. Ето го. Но миналия си живот, той е вършил грехове. Исус каза ли, че миналия си живот е вършил? Не е казал такова нещо. Но има друго слово в 9 глава от евреите. На човека дадено един път да умре и после съд. Край с преражданието. До тук. Но ние виждаме реакцията на хората. Ние виждаме реакцията на хората, фарисеите. Кои са тия, които беха най-духовните, които знаеха писанието, които мислеха, че те са и нема други. Кой е той, та да прощава грехове, освен, няма друг, освен един Бог. Но те не знаеха, че и той е Бог. Че той е Бог и прощава грехове. Но, за да знаете, че Син Человечески има власт да прощава грехове, каза на разславене, вземи постелката си, стани и иди от дома си. По-лесно ли е да кажа, прощават ти се грехове? Всеки мога да кажа, Панчо, прощават ти се грехове. Благодаря на Бог. Христо, прощават ти се грехове. Амин. Сега искам да ви кажа нещо, едно свидетелство. Имаше едно момиче, което страдаше от епилепсия. Впрочем, два случая. Димчо познава Светослав от Варна. Нали го знаеш? Той беше закъсал, беше обладан. И аз го виждам на халите. И го виждам, че е обладан. И Святия Дух ми казва, иди до него и с показалеца си го докосни до рамото, така,
рамото и кажи: прощават ти се греховете. Само това каза. Ало и додай на себе си. И тия демони излезат. След няколко дни ме среща, той каза: не мога да спа, нещо ме мъчи. Какво те мъчи, бе, свет? Ама как може ти да прощавам, приловем ти да не си помня? Викам: Светел, искам да ти кажа нещо. Кажи: тия думи не беха мои. Той: така си и мисля. Така си и мисля. Понякога може Господ да каже: иди до постиго и кажи: прощавам, прощени са ти грехове. Прощават ти се грехове. Ти само си един какво? Високоговорител. И Бог те употребява като високоговорител. Обаче другите скочиха: абе, какъв е тоя Петър Лъв да прощава грехове? Същото стана с едно момиче от епилепсия. По същия начин. Иди до костния с показалеца и кажи: прощават ти се греховете. Аз се докоснах и това момиче престана да припада. Толкова, нема викове, нема гонене, нема не знам какво е една дума. Обаче може ли да тръгна сега наред сега и да айде, прощават ти се греховете. Нема да стане. Ще стане ли? Нема да стане. Което ние просто не става. А? Което ние отгоре не става. Но не става. Трябва Господ да каже. Трябва, ние може да викаме: прощават ти се, ама Исус трябва да го каже. Прощават ти се греховете. Но църквата може, има тая власт, когато некои изповяда грехи си, но се прави формално. Божия църква, нали, на времето. Беше всеки става и казва: брате и сестри, моля ви да ми простите греховете и Господ да ми прости. Църквата казва: прощаваме ти греховете и Господ да ти прости. Но това се правише формално. Но ние четеме в живота на свети Йоан Кръстачки, че там е ставало също такива прощаване на греховете, само че на неговите събрания са ставали и са казвали: брате и сестри, аз съм убийца, аз извърших аборт, простете ми и Господа ми и църквата, прощавайте и Господа ти прости и наистина я простете. Аз откраднах, простете ми и Господа ми прости, прощаваме ти и Господа и Господ прощава. Ама какво да прощава? И некой като каже в Божия църква: а простете ми и Господа, какво бе, сестро, какво да ти прости? Абе той знае. Ама и не искаме да знаем. Не от любопитство, а Господ иска да изповядаме грехове. Това е. Помните ли какво стана с Антуанета? Да. Помните ли? Да. Идваше на църква с две патерици. Идваше на църква с две патерици. И Костана стана и каза: аз съм виновен и доверих на мъжа си, оттам ми е проблемът. Помолих ми се и аз си казах: излизай напред да маршируваш. И така направи, фърли патериците и не маршируваше, а скачаше и тичаше пред Амона. Скачаше и тичаше пред Амона и патерици дълго време стояха там на... И сестра Ваня нещо не годуваше, с брат Христо се разбраха за тия патерици. Защо? Защото каза: изневерих на мъжа си. И Бог веднага и прости греховете и фърли патерец и изцели. Това е просто и ясно. Не, аз сега правя една схема, ще се моля 10 дена, ще поста 5 дена и Бог ще ми изцели. Моли се 10 дена, посте и Бог не го изцелява. Защо? Ами защото си крие греха. Защото има Слово Божие, което казва: който крие престъплението си, няма да има успех. Който изповяда греховете си, ще бъде помилован. Това е. Това е просто ясно. И когато ние крием престъпленията и греховете си и казваме такава схема, инако църквата ще се моли и това ще направи,
Еди какво си, а криеме, не се получава. Еди Господ казва нещо да се изпълни. Ако не се изпълни, няма да стане. Каквото и да правите, това съм ви казал, моята първа браточетка се казваше Ана Челенгирова, нали, Ана Христова Белева. Първа браточетка. Разболя се от рак, излезна и на крака една буца, лекарите направиха там биопсия, карцином. Отивам аз при нея да се моля, моля се за нея и се моля, Господи, моля ти, това е моята първа браточетка, моята кака Ана, тя, ние, или нашите майки са били сестри и тя има проблем сега и аз чувам, нали, нали както мога ли да кажа, нали, чувам Святия Дух или чувам глас, който ми казва. Не мога да изцеля. Мазето има портрети на Лени. Мазето има портрети на Лени. Аз, те живееха на редута, имаха къщата. Аз не знам кой има в Мазето. Нито съм чувал, че има портрети в Мазето. И така казва, вярно е. Моя зет е доцент във Еми Ленин и събра там портрети на Ленин и служи в Мазето. Какво? Изсвърли тия портрети, за да ти изцели Господ. Ако не ги свърлиш, не мърти се. Аз ти казвам, аз те обичам, ти си моя първа браточетка. Моля ти се, изсвърли тия портрети от Мазето. Пешко, да, пешко. Пешко! Ама за, нема заради едни портрети, Господ няма да ми цели. Ама няма да стане такава. Абе, чуваш ли ме, какво ти говоря? Сега, сестрите сме направили верижен пост. Нали? Една сестра по неделник, друга вторник, цялата седмица има по една сестра верижен пост и молитва и Господ ще види, че ми цели и портретите ще си седат в Мазето. И сестра ми се обажда, Анчето, нали, Евдокия е починала, трябва да отидеме на погребение. Няма да стане, разберете го. Каже ли Господ нещо, махни това, махни онова, ето нема. Мислите ли, че аз не съм се молил за тая първа бърта? Цяла нощ съм се молил. Няма да стане. Няма, Бог казва, направи това. Ако не го направиш, не го. Какво каза Господ, това не е нас? Иди се, потопи 7 пъти в реката Йордан. Ето такива реки, бистри реки има Авана и Фарфарли беше в Сирията. Тая ли мътна река се гола да се топя? Когато му вика, Господар, ако беше ти казал да направиш нещо много големо, ти щеше да го направиш. Нали щеше да го направиш, за да се освободиш? Той ти казва, топнеш в реката. Иди се топни. И сега аз питам, ако беше се топнил само 5 пъти, ще казва, откъде на къде седам? 5 пъти е достатъчно. Щеш ли да вали църът? Нема да вали църът. Нема, тия примери са ни дадени нарочно, за да знаем, че Господ каже нещо, трябва да го изпълни. Трябва да го изпълним, ако искаме да стане. И когато ние говориме такива и с скръб, не може да си представите каква мъка жива, когато Павлина Върховска, каква радост не изпълни, когато Господ каза, ще изцеля втори път, въпреки че ме е хулила и че е говорила вицове против мен. Но трябва да обещая пред теб, че никога повече няма да стъпи в доктор Лен, църквата доктор Лен. И така каза, притисната съм, ще обещая. И такава радост не изпълни ми към мен, че стане втори царе. Той е моят близо мъжа и какво, какво? Ми трябвало тук да обещава, какво да обещаваш? Кръка ми да не стъпи в доктор. Не може да обещава. Защо? Абе как се обещаваме? Това означава да не се види повече с сестрите и братето на доктор Лов. И изведнъж тя, някак си дявола, чрез, разбирате ли кой ви говоря? Дявола събира сътрудници от най-близките и от роднините. И аз усетих как лукавия чрез мъжа и
кое знав в нея и каза, нема да обеща, не мога да обеща. И тогава ми изпълни страхотна мъка, защото предполагам, че не само изцелението загуби, но загуби душата. Защото тя беше клонила Бога. И той поставя условия, за да постигне което и да изцели, да направи това обещание пред Бога. И какво стана? Сутринта почина и не видя повече ни братя ни сестри. Отиди. Отиди. Не може Господ, като каже нещо, трябва да се изпълнява. Ама някой му казал, Панчо или Христо или аз или някой. Бог не казва да носиме камъни или казва, ето, направи това обещание. Иди кажи това, направи това. И ти не го правиш. Не го правиш. Понекога ни праща да кажем някои работи, които е много неприятно. Аз съм ви казал. Кажи на новия монтьор, че той не е никакъв монтьор, а е капитан от контраразузнаването и е пратен специално заради теб. Да те дебне, да те следи и да те прерава. Има да се покая, защото ако не се покая, ще умре от инфаркт. Той извършил две убийства. И ще умре от инфаркт. По това време комунистическо, вие представяте ли си да ти да кажеш на един капитан от контраразузнаването, ти си убиец и ти си нещо. Обаче аз ти казах така, ти ме пращаш, ти ще ме пазиш, Господ ще ме пази. Не ми беше лесно да отида да му кажа, може да поговори, да, разбира се, но и той за това е дошъл. Случвало ли ви се да сънувате сън? Да, много пъти. И сънищата на мен ми показва. Викам, радвам се. Ами аз сънувах сън, викам, че вие не сте монтьор. Аз сте капитан от контраразузнаването. Той изключи. Аз в сънища вярвам, но кой е Бог, не вярвам. Е, викам, това е мой Бог, дето ти не вярваш. Ми каза тая нощ, че си извършил две убийства и ако не се покажеш, умреш от инфаркт. Значи и другия умрял. И другия умрял. Но, за съжаление, не се покажа. Не се покажа и си отиде от инфаркт. Опази ли ме, Господ? Опази. Опази. Така че, ако не бех отишъл, ако не бех му казал, той пак щеше да си умре от инфаркт. Но Господ щеше да изиска кръвта му от главата. Казах ли ти да отиде? Ти защо не му казваш? Страх ме беше. Защо не отиде да му кажеш? Ама страх ме е. Как че те е страх? От кого те е страх? Има ли някой да е по-силен от Бога? Нема. И тогава срещу мен стана страшна атака. Ти бе, ти си най-главният професор, бе, че то правя с тебе, главни жена. Другия, давам лоба там до Стопанския съвет. Веднага да ме уволнат. Обаче Бог си има навсекъде хора. Става председател на профкоми. Чакай да ви, познавате ли този човек? Познавам ви. Трудолюбив ли? Да. Дисциплиниран? Да. Добър специалист? Да. Е, що са го и сега? Защото е християнин. Е, колкото е християнин, може да е мюсулманин. Това са думите на председателя на прокурор. И идва при мен. Петре, да ти си бил християнин? Да, Байрачо, християнин. Ето към мога да му обесите на гредите, викам, но аз няма да се отказвам от Христос, аз съм християнин. Абе, кой ще те песи ме? Няма да те песи ме, ама. Не знае. Обаче те продължават да вилнеят срещу мен. И точно тогава пристига един добър, интелигентен човек и казва търсър, прототипния участък. Викам, аз работя там, кого търсите? Ами, чакай да видам, Петър Иванов Веле. Викам, аз съм Петър Иванов Веле. А, няма да ходя там, вися. С тебе вика след 5-6 дена забинаваме за Чили, аз се изсмяхме. Какво? Чили? Тук викам, че ме, нали има някаква приказка там, търси по полата щепка. И той се ядоса, отвори куфарчето, извади за една заповед и вика, чети! И аз, заповед на министъра на машиностроенето Иван Попов да се
и Рома Петър и Манувеле в Сантьяго Чили. Но викам, кой ме е предложен? Аз. Но вие не ме познат. Какво като не те познат? Аз те предложих, бе човек. И как ме предложи? Ами вика, обадих се на това кадровик и казвам, има тук едни мотокари и не може да ги оправят разни специалисти, може да прати един човек, който да ги оправи. Ами вика, бригадира там против. Как се казва това бригадир? Петър Велев. Може ли трите имена? Може, трите имена. Взимам ги право пред министър, искам този човек да дойде с мен. Защото станахме заразило в Англия. На много места ставаме, пращат там техници, които нищо не разбира и не мога да пусне ни една машина. Той е човек с мен. И той ми казва, тая заповед ще я получи твоя директор. И ще каже, че ти уреди заминаване, да знаеш, защото министъра нарежда. И директора я получава за уния, които не са знаели, и решава, вика ми и казва. Значи наказват ме от 8 на 2 разряд. Правят предложението ме уволна и директора ме вика и казва. Другаро Веле, вие сте от елита на завода. Вие сте от елита на завода. И затова решихме да ви наградим, вика, с едно, с една командировка до Москва. И викам, добре. Ето тук писмото. Отиваш ми към Министерство на машиностроенето при другаря Лозаво, даваш ми това писмо, което урежда да заминеш в Москва в командировка. И аз се сетих, викам писмо, което е дошло. И сега, като ми вика... Да направят смяна. Да, смяната да направят, другаря директор, като ми не зачили, аз да отида в Москва. Отивам аз при другаря Лозаво, 2 метра, един германец, с никакви костаци. И аз на вратата стои и казвам, господи, ако трябва да хода в Чили, накарай готова да ми изгони ликъм и аз да си замина за Чили. От те да нам ко ме чака там в Чили. Ако трябва да се разходя до Москва, да отида в Москва. И му давам писмо, той ще къса и стана ли. Абе, това вашия директор да не е полотел, бе. Какво ще правиш ти сега в Москва, бе? Какво, бе? И пошада ми се кара. И аз поел до него на Станис. Вика, вика и другаро Лозанов, чаш ще се разхода до Чили. Отидах, връщам се при директора, викам, Лозанов каза, че нещо има грешка, нещо не сте добре, защо ме пършате сега от Москва? Той ме, той какво си възобразява това, да не, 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 не къпси, не знам, викам какъв е. Заминах, върнах се, обаче преди да замина, бяха ходили ето на ЛОО, дирекция на милиция. И ми извикали тук и вика, абе, има информация, че ти ще пътуваш, вика, командировка в Чили. Ами, вика, така ми казаха и на мене, вика, тази информация стигна и до мен. Но ти да не избегаш, къде да бегам? Вика, тук дойде, вика, една информация, че ти си християнин и ще избегаш, вика, в Америка. Но какво ще правя в Америка? Ама ще се върнеш ти. Ами ще се върна и като се върна, ще ви дойде, ще ви кажа, ето бе. Ето. Ама наистина ли ще се върнеш? Ама ще се върна, бе. Партийният секретар е докладвал там, че аз съм християнин и ще избегам в Америка. Само и само да попречи. Само да не стане номер, обаче Бог е казал да заминеш. Отивай, защото аз съм много съм, че си пътувам с самолета и на която държава самолета минава, такава музика пускатва. И това нещо се повтори действително. В самия самолет, като пътуваме над Италия, италианска, над Франция, френска, над Испания, испанска музика, каквато страна, пускат такава музика по уредбата. Или така филм. Одех, върнах се, на вратата ме чака партийния секретар.
Ето бе, върнах се, викам, не останах в Америка. А, ти имаш човек. Имам, разбира се, имам човек. Да не е някой министър. По-голем от министър. Е, по-голем е само другаря Жишко. А, викам, по-голем от другаря Жишко. Нема по-голем от другаря Жишко. Има, има. Абе, няма бе, разбираш ти, по-нови. А, да, да. Другаря Брежнев, вика, по-голем от другаря. Викам, айде, довиждане. Сам си обяснявам. Това ви казвам. Паз, кажете нещо, Господ направи го, Той ще те опази. Той ще те защити. Той има хиляди начин да те опази. Защо? Ами защото е същия, който опази Данаил, който опази младежите от огнената пещ, който ще те опази, но ти трябва да му бъдеш верен и да кажеш това, което Той ти каза. И няма да се плашиш. Сънувам сън. Подготвя се война на Балканския полуостров. Плана им е да бъде ликвидиран генералният щаб на България и Югославия да нападне България. И виждам от сана си строени войските на западната граница, на Сърбия. Иди кажи на патриарха. Добре Джуров да не се качва на самолет и да предупреди генералния щаб. И тук генералния щаб да не се качва на самолет. И аз отивам при патриарха. Може ли да влезна при сега, как се казва, школа тогава? Сочек ли беше нещо такова има? Секретар. Секретар. Викам, идвам да говоря с негово светещо път. Какво? Ще говоря с него. Кой ти каза? Къв си ти, откъде си? Викам, сега ще кажа къв съм. Кажи на патриарха. Ти му кажи. Той не може да влезе пред тази. Е, страх да не го гърна. Нема, ето нема оръжие, нема нищо. Кажи му да предаде на Добри Джуров, да каже на генерала щаб на генерал, никой да не се качва на самолет. Глупости! Глупости ли? Ако Добри Джуров загине, ти ще отговаряш. Чува си какво ти говориш? И гледай. Сънувам сън. Иди кажи на, иди на улица от Горбал номер 22, втори етаж. Там на вратата пише Толешкови. Звани да излезне Толешко. И му кажи. Иди при патриарх Максим. И му кажи. Отиде при Добри Джуров. Да му каже да не се качва на самолет и да предупреди генералния щаб. Отивам аз. Наистина улица Гогол, номер 22. Влизам на втория етаж и пише Толешкови. Така даже си спомня, така са стълбите за едни, е така завити, по-малки такива някакви и заставам там. Звона, звона, звона. Няма ли. Обаче минавам по край света София и на вратата е на едно съобщение. До вечера на тези класи дата професор Толешко ще изнесе лекция върху Седмата Божия заповед. А, ето, тук ще го хвалям. Отидах, свърши лекцията и аз отивам при него и му казвам така и така и така. И той казва. От първа ръка ви казвам, нали, те са покойници, Добри Джуров и Максим. И той ми казва. Двамата бека съученици. Ученици в семинарите бяха комсомолци. Да, по време на фашизъм. Фашизъм не е имало по такъв. И искаха да ги арестуват. И аз се затопих за тази каза, бе, те са детска работа, бе. Бе, ученици, оставете ги тия облекни с глупости, занимават. Защити ги.
И от тогава те ме уважават и ме канат всяка сряда. Добре Жоро, патриарха, и аз отиваме и патриарха да си пиеме кафето и да си говорим и да срещам. Но, казах ми, че другарката Людмила Живкова е отишла в Париж и е платила 60 000 долара, за да я отварят неделята в Бора Плува. И от тогава не мога да отида при тях. Не мога. И след много време с брат Количев, ето посреща в един блок, точно е отсреща там и веди блок, и повикаме да се борим за ровно 13 годишно момиче, момче, болно от левкемия. Оказа се, че баща му е генерал от авиацията и го попитах, вярвате ли в Бога, той казва, когато за първ път се качи на самолет, там от Досов, се помоли, Господи, вътре в сърцето, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Кача ли се на самолета, си казва вътре в сърцето, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Но, един ден, няколко генерали, явно, сигналът е бил предаден, но не са повярвани. Няколко генерали от генералния щаб се качват на един руски самолет. Самолета катастрофира и аз вика се намирам в Русия в една операционна маса и там се събуди. Един вика хирург с една голяма брада, отвори прозореца и направи един голем кръст. И се обърна и ме веде, че аз го гледам. Генерале, какво се чудиш? Аз сега ще те кърпа, ще те режа тук, обаче ако той не ти помогне, загубен се. От него зависи живот. Оперираха ме, лекараха в стаята и там един друг българин генерал, като ме е видял, вика, като ме е видял, нали, казва, а, жив ли си? И аз вика, слава Богу, жив съм. Той, но ти вярваш ли Бога? И вярвам, защото и аз вярвам. Пази ли ги това? Не пази. От това ви казвам, не бойте се, бе, Господ си има грижата за вас. Господ си има грижата за вас. Така че, кажат ли ти, понеже много хора, брат Велев, да се молим Бог да ми даде дарба на изцеление. Бог да ми даде дар, пророческа дарба. Като даде пророческа дарба, ще ти кажа и ни каже на Бойко Борисов да се покаже. Това Господ иска от теб. А не да се качиш, да дойдеш тук и да кажеш, това ще стане, това ще стане, сега Исус идва след един месец и два месеца. Това значи пророческа дар. Какво правиха пророците? Павел, един човек имаше много овци, а неговия съсед само една. И той замята закла овцата на съседа си, дойдоха му гости, за да ги нагости и цара хипна. Той заслужава смърт. Четирикратно ще плати овцата на човека. Старю, ти си тоя човек. Ти си тоя, дето уби овцата. И му казах, това е работата, цар Давид падна на земята, почава да се моли. Виновен съм, виновен съм. 50-ти псалм. Обаче, присъдата му се изпълни. Четирима синове му загина. Той си произнесе присъдата. Четирикратно ще плати за смъртта на Урия. Уби Урия, за да вземе жена му. Това правят пророците. Отиват и изобличават греха. И сега въпросът ми е,
Поамвоните в България, пророци ли са тия, които не смеят да кажат една дума за греха? Не. Радвайте се, пейте, скачайте, веселете се, но думата грех да не се спомена. Вместо грех се проповядва позитивно мислене. Позитивно мислене. Нема да говориш нищо за скърби, за болести, за страдания, за не знам какво, не знам. А само ще говориш хубави, розови, весели работи. Хубави, весели работи. Дъщерята на тая сестра е болна. Сина на моя сестра го нема. Как да пее тая? Как да пее? Затова не се сърдете на пророците, които казват това са греши, това са греши. Ще се случи и в нашия живот да се срещнем с такива хора, парализирани, болни от тумори, от раци. Моля ви се, ако не вярвате, не отивайте там. Ако не вярвате, не отивайте при такива болни. Ако не вярвате, че Бог ще ги изцели. Че Господ може да ги изцели. Защото обикновено хората... О! Ти знаеш ли? Това ви казвам и ще молим. Нали не бързо това? Отиваме да се молиме за майката на Виктор Вирчев. Болна от рак. Тумор в главата и разсейки по вътрешни тори. Намираме се при паметника Левски. При мен идва брат Цветко Траяно, той е покойник вече и казва: Петре, ти наясно ли си, че Светла е болна от коварната болест? Викам, аз не познавам хубави и добри болести. Всички болести са лоши болести или лошата болести. Той ще отиде там, при другите, идва пастира, Виктор Тодоров, който може да помни, прокладаше в тази църкава. Много духовен човек. А Петре, ти знаеш ли, че Светла... Наясно ли си, че Светла е болна от рак? И аз си знаем. Абе, вие в къв Бог вервате? Абе, вашия Бог да не изцерева само храма, бе. Добре, нема да кажа. Отиваме, жената лежи там. Една патерица до нея, от дясната и страна, защото нейната се кърва. Ара Вирчева и помага с тази патерица и тази помага да отиде за туалетната и се върне войно. Молиме се първо. Носихме Господна трапеза. А Петре, първо да й дадем Господната трапеза, или първо се молим за изцеление. Вика, майко, се молим да видим Господ, какво ще правим. И се молим, Господи, какво да направим? И аз, и Митко Тодоров, изведнъж двамата отговаряме едно време. Господна трапеза! Не ми се казва, ли ти имаме? И двамата едно. Какво значи това? Святия Дух е тук, Господ е тук, Той ми ръководи вече. Даде Господна вечера, помолихме се и като се молихме, Светла вижда едно видение. От главата излиза една топка, голема черна топка. И тая черна топка почва да се търкаля надолу по тялото й, по тялото й, става все по-голема, по-голема, по-голема до пръстите й и става голема черна топка. И така вика, както тя каза, както когато търкарят децата снега и той става по-голема, по същия начин, през прозореца, това ще зимата, не беше зимата, а пролета на Велики четвъртък беше. И топката изчезна.
И тя казва, селото съм потна. Никакъв огън мина пред мене и съм потна. Да стана ли? И ние много вярващи сме. Не ставай сега, не дай, ние сина ми тогава стана. И се кърва това, остана там, да я пръвоча, да я измия. И на другия ден аз отивам на църква за пръвоча. И светла на вратите, на ръковска. Тропа се с това топчетата, тото е студено. Какво стана, бе? Ами вие като светидрихте, аз станах, всички болки изчезнаха. Сутринта се дигнах на гроба на мъжа ми и на жането. И те загинаха там на отделно, да не кажа двамата, на гроба. И сега съм тук жив и здрав. Сега съм жив и здрав. Отиваме да се молим за някой болен. Ама ти знаеш ли, че е болен от рака? И колкото е болен от рака? Рака да не е по-голем от Господ. Ама ти знаеш ли това? Какво да знам, бе? Какво да знам? Какво да знам? Ама ти знаеш ли, че той е разслабен? Знаеш ли, че той не може да ходи? Знам. По-миналата седмица, нали ми дахте там един разслаблен ли беше, не може? Къде ти излезе вънка на това и поша на скача. Там идва Гергин, един брат, една патер. И аз му казвам да излезе напред. Тихо му казвам напред. Нека да излезе това, той човек да се моли на него. Той седи там и айде малко преди да свърши подвата си отива. Отива се. Обаче Бог го пусна да дойде друг човек. От същото това. И той го позна. И се помолихме за него и той казва, огън минава по гърба ми надолу и към ставай, клекни. Нали? Видяхте ли? Да. Скоро беше, извинете. Клекни долу, клекна, наведи се на лъг. Боли? Не! Кръка ми беше от тук, вика надолу, страшна болка покрива. Излезна долу по стълбите и почна да скача. Отиде зма си колата и си отиде и му казвам сега на Гергин. Миналата седмица тук Бог ми цели един ти, защо ли идеш да седеш тук да се моли? Аз вика, това го познавам. Това го познавам и той има същия проблем. И го много виждате на Боден, е така ходи се един с една патерица и е така се изфил. Абе излез напред бе човек бе. Какво ви казвам? Не само аз трябва да вярвам. И болният трябва да вярвам. И той трябва да вярвам. И той трябва да излезе. Е, има случаи, когато болния може и да не вярва. Както тук, другите вярват. И така, аз вярвам, че това е истина, че този случай е действителен. И този човек е бил изцерен. Защо? Защото знам и съм видял изцерени хора, разслаблени, болни, измъчени от умори, от раци. За съжаление, трябва да говорим истината. Съжалявам, че трябва да кажа името на брат Виктор Вирчев, който беше председател на Предицатния съюз. Виктор е заявил, че майка му никога не е била болна от рак. И жена му го е попитала, Викторе, а тая патерица чая? А тая патерица чая? Еми, не знам. Жена му ми казва и ме пита, ама брат Петър, наистина ли света била болна вода? Викам, отиваме при майка с Иван от Герман, ти го знаеш, нали, как ме трябва. Отивам и при майка и я питам. Абе, твоята дъщеря била ли болна от рак? Да, имаше тумор в главата, сърце. Сега има ли го тумор? Не, Господ не е. Господ не е. Защо? Може би са им наредили на
пастирите. Няма да говорите, че тук стават изцеления. Няма да говорите, че стават чудеса. Че идва Исус Христос. Да. Кой се покорява? Не го осъждам. Не е моя работа. Но да видиш, че майката и Господ те изцели и после да кажеш, ами тя не е била болна. Е, как е жив още? Как е жив още? Как е жив още, като е направил Бога лъжец? Как е жив още? Веднага ли трябва да умре? Поред твоята теория. Питам. Нали обикновено умира? Заради Божията милост. И сега, аз не съм го питал. Ако аз сега отида при Виктор и му кажа, Викторе, питам те Божието име, майка ти беше ли болна от рак? И той каже, никой не е бил болна от рак, ще падне и ще умре, защото ще и направи Святия Дух Божия. Да, е. Когато го питаш Божието име, и затова като бяхте се събрали петима пастири, извикаха ме там да ме съветва и почнах да лъжат всичките. И аз им казах, сега ще ви закълна Божието име, да видим кое е истина. А, не, не, не имаш право да кълнеш. Исус каза да ви кълнем. Искам, добре, няма да кълна, само ще кажа, питам ви в името на Отца, Сина, чакай да се разберем. Чакай да се разберем, какво се разбирам. Излизам на вратата, ми звъни телефона. От тук едно село, тя беше към Сливница, се обажда на сестра брат Петър, сега бехме на молитва. И виждаме те, тък една сестра ли, тя ли каза, ай тя е имала видение, че говори с пет души, които имат маски на лицата. С пет души. Братята, пастири с маските, да свалят маските. Амин. Да свалят, защото е страшно. Нали, аз ги пожалих. Аз знаех какво ще стане, ако те беха излъгат. Ако, защото ви казвам, ангели, Никола ангел, които ги попитах Божието име, отидах веднага. Веднага. Не е вярно, не е така. Ама е така. Георги Цънчуков. Веднага, за минус. Не е вярно. Викам, ти не можеш да знаеш това. А той не знае. Той може да знае, но ти не знаеш. А, знаеш ли къде отиваш? Ти не може да отиваш там и там. Той. Верно. Верно. Кажи, брат Христо. А коя е сестра Мара Вирчева? Бабата на Виктор Вирчев. О, тя е бабата. Значи тя е от там цялото си. Тя е майка на баща му. А майка му... А, майка му така от Светла. Тя е дъщеря на сестра Мара. Не е дъщеря, може ли... и сина и дъщерята на семейството. Тя е снаха. Тя е снаха. Нейната майка се казваше Клеманка. Клеманка. Некои. Помните ли? Та сестра Мара Вирчева била много духовна. Как много пъти си говорил за нея. Сестра Мара Вирчева, ми са бирали в нейния дом. Молили сме се. И я сънувах. Моля ти се, помогни на Виктор. Какво да му помогна? Какво да му помогна? Виктор е заявил официално, на кой беше го попитал? Никоя сестра беше го попитал. Верно ли, че си бил никомат? Вярно е. Вярно е. Това е добре за него. Като не си изпада греха. Вярно е. Не си изпада греха. Вярно. Вярно, ама после, нали го пита той от... А? Нали после го пита от Горна Оряховица, то... Кой? Ей, къде са ушени наскоро? Как се казваше то? И го пита Вирчев от, от Горна Оряховица. От Горна Оряховица. И му викали, ти беше ли предател и той? Няма такова нещо да е. Кои са тия предатели, кажи ще ги фанем. И така става и на чеса. Един път си признава, един път не. Ама това е лошо, защото
ние не си даваме сметка какво става в небесните места. Една такава лъжа, какво става в небесните места? Точко от горно време. Точко от горно време. А тази сестра Амвара, възрастната, която беше на... На таванското там помещение. Да, Мара Димова, не е тя. Така ли? Да. Не, аз... Мара Димова, палко ще ви добавя. Събрали са пастори по Бога. Има конференция на евангелските пастори. И те за това не решават и говорят кой ще влезне в небесното царство и кой няма да влезне. И казват, който не говори език, няма да влезне. Който няма плава лова, няма да влезне. Който пали свещи и няма да спе. Който това Амара отгоре на тех, това на небето. И чувах, слезни долу да им кажеш на тима, че кой ще влезне в небесното царство е моя лична привилегия, а и не тяхна работа. Те да гледат, те да влезнат. Да не се случи така, че те да не влезнат. И баба Амара слиза долу, и им казват, и те, не, това не е така, и после казват, абе, тя Мара не е добре. Вика ми, какво не е добре? То не е добре, че ви говори истина. Тя баба Мара вика, не е добре. Защото ми казала истина. Ти за това им казвам. Вие един психично болен може да каже, Господ говори, това е моя лична привилегия, не е ваша работа, вие да определяте кой ще прави. Аз ще определя. Бог определя, който ако Бог каже на Панчо да живее още 100 години, ти е кому да направиш? Нищо не може. Той Бог ще бъде. Нали? И ще докаже, че тия дето ядат само ядки и живеят по 100 години. А, брат Пешо, може ли сега, понеже стана въпрос за сестра Мара, само си спомням, че ти само ли за мен имаш още двама, когато Бог ме кръсти със Святия Дух, но не знам другите кои бяха. Кои са били? Да. И не знам, не мога да си кажа. И там се събираха вече на време. Да. И за съжаление, младежите ходеха там. Не за съжаление, че ходят, това е хубаво, че ходят. Обаче ходеха и ходеха като на кафене при него. Нали, и съберат за нея, да се молят ли. И аз станувах със иди при сестра Мара и кажи, прекратявай смехориите, защото не са ми угодни. Чрез смехориите между вас се провъква дявол. Отивам аз там, имаш една данчето с една ръка, почна разказа вицове, всички се крекат, викат точно както е нагласен. Ставам, аз си казвам, може ли ви казвам, така говори Бог. Замълчах. Така че и ние сега да не се размиваме, да не се промъкне лукавия. Така, това са хубавите слабни времена в това време, но трябва да ви кажа, че се чувстваше помазанието тогава. По време на този комунизъм, може би се пресяваха хората, и като се събереме, и като се молиме на молителите, това на сряда, вторник, това, абе усеща се помазанието. Те отиваш, където и да отидат, може се един човек, може се и нищо. И все едно ти на беседа, никаква беседа, не чувстваш помазанието. Не чувстваш. Тогава на молителите събране се молиха по 5-6 души. Моли се един, втори, трети, четвърти. Нали, царство му небесно на брат се, той като се замолеше, той напълваше като говори, но като почне да се моли, Бог му беше дал молитва и целата църква вика, алилуя, алилуя! Дай Боже да се върне същото време. Амин. Малко се повлекло, както винаги. Господи Исусе Христе, брати и сестри, моля ви да се молите за моя приятелка Светла, която е болна от рак на кост
ти, те. Светла е пълна от рак на костите. Сега тая светла трябва да я посетиме, да се не или вие я посетете, да направи отричане по мирния договор. Да се отрече и ако има... Вижте, няма срамота в тая работа. Останете сами с нея и кажете, светло, изнамерявал ли си на мъжа? И ако тя каже, изнамерявал, съм Бог и се ревал. Ако излъже, умира. Това е положение. Не се плашете. Ние сме срещали толкова хора, и мъже, и жени, да, изнамерявал съм, да, изнамерявал, и Бог и се ревал. Три случаи и вчера той мъж. Малко с хитрост. Димчо я пратише, само да ни направи кафе, да останаме сами и аз да питам. Има ли въпрос? Изневерал си на жената? Никога. Никога. Не знам от Герма майка. За един пророк, Величко Симеон, казва. Ха, пълна си, защото си изневерал на мъжа. И как казва? Братя, аз съм след часове ще се ява пред Божия престол и не мога да лъжа. Мъжа ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка. 10 години съпружески живот. Родих 2 деца, едно момче и едно момче. Отиде на фронта, убиха го. Пред Бога говоря. Друг мъж не познавам. Друг мъж не познавам. Това са няколко души, другите се признават. Изневерявал съм, изневерявал съм, изневерявала съм, изневерявал съм. И Бог ги изцелява, защото си признават греха. Защото си признават греха. Какво трябва да се правим на големи светци? Така че попитайте я тая сестра. Нека да каже, като каже, какво става? Бог ви прощава греха. Изповядате греховете си и Бог ви прощава. Имаме ходата и на небето и Той ни прощава. Ако крие, отива се. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за сина ми Любослав. Да се вразуми, да стане стойностен човек, да прави само стойностни неща, да не се занимава с опияти, да стане отговорен човек, да стане възпитан, да стане дисциплиниран, да завърши училище, да тръгне по чист път. Амин! Към това трябва да се стремат родителите, да направят децата си отговорни, стойностни хора. Не да ги направят професори, доктори или генерали, които не се притесняват да лъжат и да крадат и така нататък. Имате думата да предложите или ако пък някой има желание да прослави Бога, е добре да прославя. Кажи. Аз искам да благодаря на Бога и на Твоите застъпнически молитви, че Бог опази стивиците ми от операция, че спря възпалението на очите на майка ми и че ми помогна да си взема изпитите. Слава на Бога! Слава на Бога! Да са живи и здрави и баща ти, и майка ти. Ние се радваме заедно с такива хора, които аз ви казах за Румен, обади се на Петровен, неговата жена, да ме поздрави. И каза, брат Петре, той получи инсулт, цялата му десна страна беше парализирана, не можеше да говори. Обаче хората дойдоха, колко е важно да са от сърце, дето пише Библията. Дойдоха, жена му, дъщеря му, зет му, какво да направи? По мирния дом, покаяние. Имате ли такава литература? Имаме. Веднага изсвърлете, отчистете думата. Имате ли оръжие? Имаме, изсвърлете. Останало в прадяно ми, прадяно му е бил някакъв комитър. Изсвърлете го, изсвърлете. Каквото им се каза, веднага всичко направи. Отиде да отива за болницата с дрехата,
слага дрехата и още на след, последващия ден се обажда баща и казва, изписват ме, елате да ме вземе. И ръката, и крака, и горло всичко се оправи. И сега тя ми казва, доктора каза на баща ми, можеш да си караш колата, не се притеснявай. Не се притеснявай, инсулт. Но, когато човек е искрен и когато го направя, му от сърце го правя, тази книга, моля ти се, тази книга ми е подарък от един окултист. Дено, от Стара Загора, жена му парализирана. Е така, седа, говоря с нея и изведнъж главата ми прави така. Цялата му стена в книги. Втората книга най-отгоре. Пам, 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 червен светофар. Вика, брата е било, може ли втората книга? Е, тая да ми я дадеш. Ама не, вика, тя ми е подарък от един мой ученик. Аз знам, че окути съм, а много ценна книга. Бале, ще се помолим, а тя не подсеща. Много ценна книга. Бехме с брат Иван Бабуле. Брат Иван, хайде да се ходим. Ама не може да се молим. Отиваме си и мина една или две години. Отивам на кажи Димитър, тя там. И изтерена. Викам, какво станаме се? Еми, изборихме тази книга на окултиста, вика и аз станах. Това е свидетелство на тази жена. Ама за и пастия, вика. Знам, че е окултист, но той ми е с ученик и ми е с автограф, нали, държа на тази книга. Еми, държ си. Държ си. Да запази само автограф. Еми, ето това е резултата. Ама вие сте мракобесници, вие сте против книгите. Не сме против книгите. Може ли да сме против книги? Това книга ли е? Ние казваме ли да се гори тази книга? Антихристите са казвали да се гори, ама ние казваме да се пази. Да, това е свята книга. Дихме в Рилския манастир и там една голяма библия и игумена целуна библията, нали? Прекъсници, човек е целуна библията. И братят от Евангелието, а Петре, това не е идолопоклонство. Ама и Библията ли ви стана идолопоклонство, бе? Какво е това Божие Слово, бе? Е, мога ли да ви целуваме? Ми можеш, бе, Петко, целувай. Абе, можеш, бе, какъв беше другия брат? Какво? Това е Божие Слово. И така ние, нема да ми кажеме това да говорите, но това, в което има мерзости, гнусоти против нашия Господ Исус Христос, това трябва да се изпълне от домовете. Разберете го, носи ни проклятие. Носи ни проклятие. Кажи, брат. Преди малко ти каза, ако не вярвате, не отивате при болни. Какво имаше преди да кажеш? Отиване при болни за молитва, за изцеление или просто посещение? Ако отиваш на посещение, занесимо там един сладолет или болните обичат сладолета, знаете, че има заспаление и като издат един сладолет и им е добре. Така е при мен, при вас не знам. Или им занесете една кутия бомбони и им кажете да се, на, да се молят, но ако не вярвате, че Бог ще ги цери, излезте навънка да не пречете. Защото ония, които не вярват, пречат. Пречат. Защо ви го казвам? Защото Исус Христос отиде при дъщерята на Яир и им каза всички вън. И остави сам Петър, Яков и Йоан и бащата и майка. Другите вън. Защо? Защото пречат. Пречат с присъствието си невярно. Това е брат Христо. Друго има ли? Преди доста години моя кучена майка ми, всъщност сестра, съпруг, Лена и Войчо, на майка ми, на сестра, съпруг. Легна на легло и аз реших да го посетя. И първо минах през женски пазар и гледам ни хубави праскови, взех няколко и отивам там. И спочнахме си, говорим, не помня какво съм говорил, било във връзка с мирния договор, Войчо да каже такаво, отричам се от това, отричам се от това. И стана въпрос, викам Берилио, тук съм донесъл, бе, ще мога да яде.
Абе, знаеш ли, вика, тук от леглото, точно през прозореца, момчите се вижда едно праскало дърво, пълно с точно зелени праскови. Той искаше точно такива праскови. Така че не е само съвет Божий, да какво човек да вземе. И просто аз не съм го пожелавал, Господ ми е вложил сърцето да идва да взема няколко плочета, така за мой човек, Бог да го прости. Разбира се, болен бек не ме постигна. Но аз тук говоря за тежко болни, за които лекарите казват, няма изцелени. Няма изцеление, той ще отива, не има лекарства и така нататък. И отиваме, примерно, да се молиме някой и вие идвате и се молите, обаче ние се молиме, вие си мислите, а няма да стане, той може да си говори, ама защо ви го казвам? Защото се молиме на Петър Боргов за брат му, той падна от едно скеле, падна долу и вече му каяло състояние, отидахме ние на пазар на човек. И аз се слагам ръцете върху главата ми. И такова помазание и такава сила дойде върху ръцете ми, че аз от пазара до халите ръцете ми тръпнаха тук от тази сила. Тя си остана в ръцете ми. И бех сигурен, че брат му на Петър Бог ще бъде изцелен. Но той почина. И аз се молих, Господи, такава сила дай, защо не се получи изцелени? И сънувам сън. Само, че не съм си служил ръцете, а така и над главата му. Съм си служил, както колиско да ме слага така. И се моля, от небето слиза един сноп плачи върху ръцете. В ъгъла стои един пастир. Много уважаван от мен пастир. Стои там в ъгъла. От него излиза един лъч. И той лъч стига до главата на болни, а он е лъч, го отклонява. Той пастир не е вярвал, че този човек ще бъде изцелен. Е, пастир как да го изгона, неудобно. Той е причината този човек да не бъде изцелен. Защото сега, бе, кой е това? Кои са тия? Кои са тия? Нали, чували сте, че някои пастири са говорили за него. Петър Велев ли? Петър Велев е господин никой. Той за къв се има? И на теб някой беше, на кого за къв се мислим, това па за къв се мислим. Ама никой не съм, бе, грешник. Един грешник съм и се моли Господ го изцелява, да не би аз да го изцелявам, да не би с моя сила. От мен е някакво благочестие или силата да стане колко. Кажи, брат. Не съм обаждам сега, без разрешение, обаждам се, ми разрешаваш. Брат Димчо, разрешаваш ли? Елементарни азбучни работи. Ще четеме сега, Марко, до края, живи и здрави, Господ да дава здраве и сили на тебе и мъдрост и ние да посещаваме и ще стигнем до 16 глава. Там пише, а повярвате ще ги продължава тия за мен. Пише няколко, пише, на болно ще полагат все тежко оздравяване. Спираме тук, точка. Да. В 1 Коринтияни 12 глава пише, Светия Дух дава дарби и изцеление. Да. Каква е връзката между това и това? Мисля, че не е едно и също. Има една дума, брат Христо, която се казва А повярвалите. Да, така повярваме. Така, а не пише вярващите. Разбираш ли, Ради? Разбирам. Има много вярващи, но малко са повярвалите. Много хора има, които казват аз вярвам. Но малко са повярвалите, че това слово е 100% истина. А те философстват. Абе дали е така, дали не е така, но са вярващи. По принцип. По принцип. Ама и бесовете са вярващи. Ама и дявола е вярващ. Да. Той не само е вярващ, той знае. Знае. По-вярвалите, думата е малко по-специална. За тех се отнася. Защото не всички са повярвали. Малцина са тия, които са повярвали, че ето, вие чухте сигурно, може би, когато брат Панчо, не той е Панчо, другия Панталей, каза, че в някои преводи Марко 16 глава от този стих надолу го нямало в Библията, защото го нямало в гръцкия превод. Обаче брат ясно казва, че са намерили някакъв папирус, където го има в превода на копски език и го има в първите векове. Значи го има, ама някой не иска да го има. Знаете кой не иска да го има?
и антихристите. Не, да. Защото точно там се прославя Господ. Прославя се в изцеление на болните, прославя се ако изпиеш нещо смъртоносно и то няма да те повреди. Не, това съм пил смъртоносни работи и не ме повреди. И това стана причина някои мои колеги да повярват. Когато директора каза, ми посочи, вика, о, аз бех закъсал за квартира, ако бяха ми казали ликвидирай, Петър Лойд ще ми даде квартира, ще да му ликвидирам. Обаче един от работниците, дето ме заведе да ме напоят там с отровата, каза, шефе, ще го ликвидират, ама има проведение. Какво проведение? Е, тук на главата си го изпитам. Изпитам го на главата си. Това проведение. Така че това слово е верно. Опитано е. Бесовете се покоряват за този Иван Томасян. Ти ли бе? Ти си дошъл да ме говориш тука. Ти си от нашите. Сега ще видим кои са наши и кои са ваши. И като се оплашиш, отиваме в Томи Каракол е в Шумен. Брат Петре, пастирите ви. Събрахме се около Иван, пастири, панахме се така за ръцете и Сатана! В името на Исус, напусни Иван! И Иван проговори. Добре, ще излезна от Иван, но ще влезна във вас. И вика, брат Петър, ние се оплашихме и спре. Абе, излагал ви бе, как ще влезне във вас? Ма той лъже бе, дявола само лъже бе. Ако се съгласят, ще влезат. Ами ако се съгласят... Ама те се оплашат, не ви го оплашат. Защо се оплашат? Защо са предатели, затова се оплашат. Еми те си знаят. Ама те си знаят защо. Еми знаят си за това. И какво става? Сега ще ти кажа кои са нашите. Нашите са, кои са? Отец, Син и Святи. А вашите са Сатана, Антихриста и Лъжепророк. Това са ваши, аз не имам. И що ще са? В името на моя небесен Бог. Не ме мъчи, моля ти се, не ме мъчи. Ако ме изгониш, прати ме пастиря или кой си. Не може. Не може. Той си избрал. Там мога да влезна. Там мога да влезна. Забранявам ти. Покоряват ли се бесовете? Покоряват се. Верно ли е това слово? Верно. Полагали сме ръце на болни. Те са оздравявали. Верно ли е това слово? Ето, той е младеж, който не го знам, на Гергин приятел. По-милата събота. Положихме ръце за него. Той излез на вънки и почна да скача. Какво стана? Изцери го Господ. Изцери го. Не съм го изцерил аз. Аз не мога да изцеря на хрема. Камо ли такива. Но верно ли е словото? Ще полагат ръце на Бога. Кой? Повярва ли? Това е брат Христ. Бог разпределя дарбите. Как? Както на Него угодно. Както на Него удобно. Аз съм ви казал, хора постат години наред Бог да им даде такава дарба. Или инаква дарба. Сестра Крепс се молеше години наред да проговори на чужди езици. И не проговори. Но беше много гостоприемна. Нейният дом беше църква. Прекрасна, усмихната християнка. И нейната дарба беше гостоприемство. Тя имаше такава дарба. Да посреща гости, да приема гости и да помага и така нататък. Има такава дарба, пише в Библията. На помагания, да помагаш на болни, на страдаш. Може да наговориш език, но да имаш пък. Тая дарба не е по-лоша. Но може ли да говорим или може, щом го пише, може. Може ли да пророкуваме? Може. Може ли лукавия да имитира дарбите? Може ли да имитира? Може. Може. Може ли да има лъжи пророци? Може. Може ли да има лъжливи такива езици? Ми може, разберете го. Може ли да има фалшиви тълкователи? Ми може. Може, разберете го. Дявола знае всички дарби, той не е наясно с дарби. Но когато Святият Дух говори, когато изговори думите, дявола стои на страна. Не може толкова. Може само тогава, когато Бог го разреши. Когато Бог разреши на един пророк да го лъже дявола, тогава той става лъже пророк. Ако аз стане лъже пророк,
когато излъжа. Когато излъжа в Божието име, каже, Бог говори, а Бог не говори. Бог не говори, но той е намразил Петър Вели, така Петър Вели ще те ликвидира Господ. Господ ми каза, че те ликвидира. И лъже. И този човек става лъже пророк. И следващите му откровения вече са не от Святия Дух, а от Духа на Антихриста. И той става лъже пророк. Ето казва ми, сестра Грозда, знаете, в Божия църква, пророчица в Божия църква. Срещаме Бенде, като вика. Бог ми каза, че те ще те накаже. Защо ще ме накаже? Защото си писал някакви книги. Така ли? Бог ще ме накаже. И прибирам се от дома, Марта ми се обажда, Царство и Небесно, вика, брат Петре, може ли да се помоли за тази Грозда? Защо? Защото ми се обади, не ти знае телефона. И ме помоли да се обада, че те е заплашила Пентекато с името на Бога, че Бог ще накаже. И като се е прибрала, вика, е паднала по стъмните и се е чупила кръка. И след този случай, тя продължава да проповядва и да говори. И питам мъжа и брат Петре, Петър се казва, какво прави сестра Грозда? Пред Бога ви говори. Лъже, лъже, лъже. От едно известно време само лъже. Разбрахте ли как става? Използваш Божието име да излъжеш и пристига духа, бащата на лъжата и ти си въобразяваш, че говориш името на Бога, а говориш от името на лъжата. И така си отиде, милата Царство и Небесно. Но за съжаление, Божия църква е... А мъжа и казва лъже, но порази. Добре, много се забавихме. Да се изправим. А, ти си. Постоянна болка на работа. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че ни даваш възможност да събираме в Твоето име. Алилуя! Да четем Твоето вечно Слово. Да. Благодарим Ти, Господи. Да се насърчаваме. Да, Господи. Господи, благодарим Ти, всеки един от нас може да стане. Алилуя. И да принесе жертва на хвала. Амин. Да Те похвали за това, че Ти си ни благословил, че Ти си ни помагал, да, че Ти си ни пазил. Амин. Че Ти си ни изцелявал, че Ти си ни изобличавал, че Ти си ни наказвал. И за всичко, за всичко, за всичко Ти благодарим, Господи. Да, Господи. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за тия нужди, Господи. Смили се на любослав. Молиме Те за това момче. Благодариме Ти, че е започнала работа. Но молиме Те да го развърши, освободиш от всеки порок. Да го от делиш от лоши приятели и да го събереш с верни Твои синове и дъщери, както бяхме в песента за тази, за този покаял се син, така да стане и Слобослав и да се покае, за да майка му да бъде радостна и честита и да му се радва на това, че е приел Тебе, Спасителя, и е освободен, и е изцелен, и е спасен. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за тази сестра, Господи, светла, болна от рак. Молиме Те, поведи я към искрено покаяние. Ако й попадне мирния договор, от сърце да изповяда и да извика пред Тебе. И ние сме сигурни, че Ти ще я благословиш и ще я изцелиш. Молиме Те за Мартин Васвищов, който е парализиран, смили се за него, Господи. Развържи го, освободи го и цели го. Молиме Те и значи брат Пепи, също парализиран от мултиплена склероза. Развържи го и освободи го. Молиме Те за Юлия, благодариме Ти, че нещата там се променят. Показва се, че има проблем с сърцето и с черния дроб. И започна най-после да се храни.
Господи, благослови Валентина. Промени се и тя, но все още упорита и горделива, и тази гордост и пречи на Святия Дух да ѝ цари, понеже Божието Слово казва, можеш да се обзаложиш, че горделивият човек няма да остане ненаказан. Да, освободи от тази гордост, помогни да се смири, да не се хвали с баща, който е бил полковник и подполковник, голяма работа. Молим те, Господи, помогни да се отрече от греховете на родители и прародители. Смили се за Галабина, Господи, и тя е самотна. Смили се, помогни и дай, Господи, простителен дух, ето обади ми се и пак почна да обвиняват другите. Ние сме си виновни, никой не ни е виновни. Нашите грехове са пристина за нашето това състояние. Милост за Димитър, който е по-добре от Брохо племонията, сега е по-добре. Милост за Анелия, на сестра Снежана дъщеря. Сине Давидов, освободи от този демон на страх, който и причинява страх, я кара да не яде, да не се храни. Мило за Алекс, благодариме ти за чудесното изцерение на това 16 годишно момчено. Те молиме за пълно изцерение и те молиме за защита на Анелия и на Алекс. Мило за брат Йордан, молиме те за дъщерите му, те пътуват некъде в чужбина. Опази ги живи и здрави, но помогни им да намерят партийния билет на Йордан и да го изхвърлят, за да може да действа Святия Дух. Ето, неговата съпруга продължава. Те си въобразяват, че това няма значение, но аз знам, че има. Мило за сестра, Здравка, Господи, изцери ушите, очите и кръста й. Благодариме ти за изцерението на внучката й Изабела. Молиме ти за свещеник Стефан, изцери краката му. Молиме ти за свещеник Димитър от Чикаго. Укрепи здравето и силите му и образуви ги тия работодатели да му плащат на време. Молиме те за брат Виктор от църквата в Бидин. Молиме те за сестра Паришка, опази изцерението й. Молиме те за брат Веселин. Изцери и левия крак и лявата му ръка. Мило за Ангелина. И цари роговицата на очите й. Молиме те за Роси Ганева, Господи, освободи я от атаките на лукавия. Амин. Смили се за сестра Желязка от Варна, която е в много тежко състояние. Моля те, Господи. Милост за Симеон. Халилуя. За здравословно и духовно изцерение. Амин. Милост за Атанаска. И за сина Иван. Развържи я, освободи и цари, негово и цари. Амин. Георги от Дружба, и цари го и му дай съвършено и царение. Алилуя. Господи, аз вярвам, че той от сърце прие мирния договор и той вече е твой син. Амин. И затова те молиме, заповядай на този демон на смърт да напусне тялото му, да напусне дома му. И да бъде вдигнат и царен, за да се прослави името. Молиме те, Господи, и за моята сестра. Тя погреба дъщеря си, Румяна. Да, Господи. Моля те, утеши сестра ми. И също те моля да я изолираш от тия фалшиви учители около нея. Хора, които не вярват в Бога. Моля те за този, който е на приел такъв номер на колата си 666 и се представя за най-добрия такъв благодетел на сестра ми. Моля те, изолирай от тия хора. Моля те, помогни, Господи, всички уния, които я лъжат там, да се разпръсна. Дай, дай дух на мъдрост, да вижда истината, да приема. Верни брати и сестри, слава да бъде името ти. Утеши я за загубата й. Дай сън, видение, откровение. Аз съм уверен, че Румяна е при тебе, но дай и на нея същото откровение. Молиме те сега, мини от глава на глава,
От сърце на сърце и изцерявай всяка болка и всяко страдание. Ти си мощен и силен да изцери всички нас, които сме на това място. Господи, ние четем, че доведоха при Тебе много болни и всичките ги изцери. Ето ние сме дошли сега при Тебе в този молитвен дом. Молиме Те всички да ни изцериш. Той от каквато болка и страдание има. И цери ни, помилвай ни, благослови ни. Сине Давидо, смили се за сестра Елия. Премахни болката в рамото й. Дяволе, напусни рамото на сестра Елия. Вън от рамото й. И цери и дай съвършен мир и съвършено здраве. Господи, помилвай ни, слава Тебе. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя син ни е научил. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и не прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца е Сорда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнеме, ако има откровения и ако има желание. Брат Петре, да се помолиме за ни дрехи. Да, има и дрехи. Господи, молиме Те за тия дрехи, освети ги, молиме Те, Душе Святи. Всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Тези дрехи присъстваха тук на четене на Божието Слово и сега ние Те молиме, чрез тая молитва Те да бъдат осветени. Освети и людите, които ще приемат тези дрехи, осветени от Теб.
Очисти и освети душите и духовете им и телата им, когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца Сини и Светия Дух всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата им и отивайте там, където Бог е оправил място за вас. Напуснете и домовете им и не се връщайте повече в техните домове. Вън от телата и домовете им. Амин. Амин. Значи, какво чувствам сега? Жега. Жега. Топлина. Голяма топлина. Топлина. Бог е топлина. Бог е и светлина. Така, има ли нещо? Да. Имам за две неща. Когато спомена за Анелия и за едно друго момиче там, които са мъчени, да. Ваш момче, да. Видях един чук, да. Така, пред мен, във въздуха. Един чук, като как го обясна имени във формата, какъв беше дърводелски, не беше петицелски, не знам чук. И си спомням, че... Ами може би това е наказание, защото знаете сигурно на лайпцигския процес Георги Митров казва, ако не искаш да бъдеш наковален, трябва да бъдеш чук, да блъскаш и да удръш и да тръпиш. Обаче, някой му беше отговорил някакъв свещеник. Много чукове са се потрошили от наковалнята, но наковалнята си стои. Това е камерата. А някъде словото пише, че Божието слово като чук, което разрушава скалата. И това е един от преводите. Е, много е силно Божието слово. Ние благодариме на Бога за това момче. То беше в много тежко състояние. Не можеш да ходи на училище. Сега ходи на училище, 16 годишно. Радва се, но не може да си представите с каква радост бащата на това момче донесе два големи чували, събра всички книги от библиотеката и ги соли на муку. А вътре имаше Дан Браун, не знам какви, не знам. И резултата на лице. Бог видя неговото покаяние не е с думи, а дело на покаяние. Нали, Иоанн Кръстител казва, идете, сторете дела на покаяние, не приказки на покаяние. Дело на покаяние и Господ подейства това момче. Но този чук може би има нещо предупреждение. Друго нещо. За твоята двойна сестра, сестра Ани, се молеше, върна се за момент едно малко букетче, може да бъде един или два карамфила са сложени в нещо, но помещението още е така като сумрак, но карамфилче розово бияха. Да, да е радост за внука и да повярва, ами, да се дължени. Ами, какво да ви кажа? Трябва на някой приятел за въпреку ослонея. Номера на колата им е 8666. И те вика са много добри, много ми помагат. Не се дава така вкат случайно 866. Плаща се. Има, плаща се и това са 10 такива коли. 8661, 9661, 1661, 2600, 3, 4, 5, 6, 7, 661. Това са колите. Не може повече. Нали? Това са числата. И за това нещо 666 се плаща вкат за избор на номер. И тия хора са най-мислите сега около нея, които много ми помагат. И с които аз не искам да ги срещам. Да не говоря какво е говорил Лилия там това. И после, както си седи в хола, не си стипал. Става да отиде до туалетната, по спалнята, Лилия спалнята. И гледа някакъв черен грозен седи на фотел. Кой ти казал на тази спектра? Как бе знал? Е, това разговаря с него. Вратата заключена. И той вземал бастуна, замахнал, ама бастуна минал през този черни.
На другата нощ двама подтрънни седат и се обади на сега, викай брати, аз преди вики, ай ти заблуждаваш, а бе, дай вики брати, а бе, глупости. Ма вече се е разтръпено по това. Защо е така? Защото има вътре нещо, като им казвам, очистете къща. О, изпълнете ги тия лъжи учители и лъжи пророци от домовете си, разберете ги. Казвай. Преди да почне с виденията, искам да ви помоля нещо, просто Бог ме нуди. Чухте в събота, че сестра Мариана и брат Йордан са катастрофирали и колата им е негодна за употреба. Ако случайно имате на сърце или желаете да си смените колата и колата ви все още е читава, и искате да я продадете за някаква символична цена, да ги подпомогнете или знаете някой да продава малка, малолитражна кола, да ги подпомогнем да направим нещо за тях, защото виждате брат Йордан в по-тежко състояние, без кола не може. Ама колата е като стопирал, така. Колата е смачкана, но не усъвая, тя не може. И в събота, нали, се благодари на Господа, че... А, че са останали живи. Тя е се претърколила няколко пъти през таван. И благодаря на Бога и поне са били с колани и са оцелели. Но колата е негодна за употреба и за още. Като каза, не знаехме каква е катастрофа. Каква е катастрофа, да. Благодариме на Бога, че ни опази. Тя е заспала. Да, тя е заспала. Тя каза, че е заспала. На вон. И така е заспала. И е излязла от пътя. И е излязла от пътя и се е претърколила там. Тя е заспала, но брат Петър колко пъти казва, че я вижда дома и целия в кал. И тя не приема и си кара какво се знае. От кога е това шамара? Колко пъти съм казвал си? Ето сега много е хигал. Целият. И пита. Братър, бъде бил комунист, партиен член. Къде е партийния билет? Не знае. Намерете го и свалете, защото се подпръпят. Намерете го тая кало, да това, че се закъс. Да се моли и на всеки, да се молим за и ние се молим и това е винаги от списък. И сега се молим. Няма да стане, докато не си свали партийния билет. Разберете го, бе, не може да изложиме Бога. Ако поискат, Господ ще им покаже къде е билет. Ако кажат, покажи ми къде е билет, защото не знам къде е. Те не искат пътре. Ама да, не е верно, да, ние то. Сигурно. Ама гледай сега, Динчо, отиваме при това кръв и той вика, не знам къде ми е партийния билет. И дъщеря му отиде да знае едно чеквенче и извади два партийни билет, на БСП и на БКП. Ето ги бе, татко, от тука се ренеса и турна ги на масичка, на малка масичка и той ги гледа такъв, взема ги аз 20 лева на БСП, 20 лева на БКП, всеки месец си плащаш. Искаш ли да оздравееш? Искам, и това нещо трябва да се махне. Той гледа дъщеря му донесе едни новици, прас, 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 нарезна ги и бум, бум, той така гледа. Помолихме се след една седмица и на първия ред се едно, там и ей, ти мене не ме познаваш, той е болен от Паркинсон. Е, така се е доле, ръцете му, така тепе. Гледай, нема. Ти хрум ли си? Бе, хрум съм бе. Ако беше си запазил партийния билет, нема се тук. Нема, не може да се хитрува пред Бог. Разберете ме, нямам нищо против. Ето той е бил партиен член. И го питам, бил ли си партиен член? Е, може ли да станеш летец без да станеш партиен член? Не може. По това време не може. Трябва да станеш партиен член, да станеш. Това са човеци. Аз съм чул и вярвам, че той е глас от Святия Дух. Искам да спасявам комунисти. Искам да ги спасявам, но те трябва да се откажат от тази партия. Не може да ги спасявайте там, да бъдат споделени един. Съди атеисти. Нема да реки от кръв са проявени. Това е партия. Освен това, искам да ви кажа нещо друго. Когато беха големите там събития, нали, коя година беха, 91-а, 2-а, ние от работата, там бригадира от работата, вика, искате ли шефовете, вика,
отидаха на митинг и ние не отидем. Оставя ни тук ние да работим в 6 часа, а тя отидла в 4 на митинг. Отиваме, качиме се там на колите на тия, които имаха коли и стигнахме до паметника Левски. До паметника Левски беше пълно с народ. Площата Александър Невски пълно с народ. Това ви казвам. И ние стоиме. Всичко е озвучено. Нали? Гърми там. Христофор Съмен. Това чук, това казвам. В името на Отца, Сина и Светия Дух, анатема на комунизма и целият народ извика анатема. Три пъти. Не може да се върне. Анатема. Та анатема виси над главите на комунизма. И какво трябва да направят? Да се откажа. Първи партийния билет и анатемата е чеда. Не! Те са викали едната, а мен няма да ме пада, аз съм честен комунист. Имало е тук там някой честен комунист. Баща ми. И аз познавам такива. От Хорна Валин имаше един честен комунист. И потом е във влака с него и вика, абе, говори се за теб, че си честен комунист, ще нищо не си откраднал. Не така е. Ама на партийните конгреси канат ли? Канат ли, вика, ама не ми дава думата. И бех на последния конгрес там и дигам ръка, аз искам, дигам ръка. И водещия казва, нямате в списъка за изказване. Тук има един списък за изказване, другаро не може. Не ми дава думата ли? Няма време. Не ми дава думата, защото знам какво ще им кажа. Ще кажа, разбойници, кръци. Това е положението. Така е с брат Йордан. Моля ви се, близките, говорете му да го впърли. Това е проклятие има в дома и да разбърли то партия. Тя непрекъснато казва, брат Петър не може да разбере, че аз искам всичко, което трябва да извърша, за да бъде изтерен. Но не може... Чули какво говори? Не може никъде да го на... Помоли се, аз си загуба, загуба си очилата. Или да. Си загуба една игла, за които говоря, не си чия там нещо. Игла тъй чест. Помолих се, оп, тя светна там долу, извадни си я намери. Да. Аз вярвам, че ако те искрено се помолят, Господи, да открие ни това, което. Ще им разкрие. Казва, че се молят за това и ние да се молим. Ще им разкрие, Господи. Ще им разкрие, ако се помолят от сърце. Но ако хитро от него. Добре. Това ли е това? Не, ако искате да приемете тая нужда, я приемете, ако не. Еми, ние се молим за тях, ама аз не имам такава малка кола да им подаря. Не да им подариш, те ще ти платят. Въпросът е да не е на някаква огромна цена или нещо. Еми, ви сега, Димчо е специалист по колите, може да обиколим там морбите и да им предложим нещо. Обаче нищо не може да им предложим, защото всичко е криво. Само въпроси. Добре. За нуждите виждам, че кацна гълъб, ама гълъба не е съвсем бяла, малко така прошарен. За Любослав. Непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде на яко. Амин. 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 Дявай. И дивай, аз ще бихме и бихме, не бойте. За Анелия със страха виждам да бяга улично куче. За Здравка. Дух е това в Анелия. Дух е който туя плаши, туя не знам какво прави. И дай Боже да изчезне този демон. Бяс. Вижда се за Здравка, за ушите, сателитна чиния, голяма, която е насочена към небето. Молитви, молитви и молитви. За сестра ни, за утешение, чувам песента, аз имам чудна благодат, спасителна за мен. И след това един хор, който е
дирижиран от диригент. За дрехите определението на думата вяра, което е написано в Библията. Това е. Добре, Роси. Брат Петър, я да накажа, аз бе ти... Ай, чакай да мога. За виждам като нарисувано слънце, да, се значи така и минават облаци и то като че ли така над облаците излиза слънце. За Любослав. Ще се появяват смущения, облаци, но слънцето направо. Ще изгрее. Ама тя има и много хубав пророчески сън за него. Тя има много хубав пророчески сън за него, че го е изтеглила. Да, разбира се, вярвайте. Майчината благословия, благославяй го. Дори да не те слушам, пак го благославяй. Благославяй, благославяйте децата си. Много е важно. И Господ ще ги благослови. Да се изправи. Ама чакайте, има още. Има още. Молитва се за някакъв човек, който е парализиран. От нека да не знам. От свищоп. Парализиран, виждам каруца ли е, като не точно каруца, между каруца и файтон. И нека не като тичат, ама всеки цветове коне, като дърпат каруцата, като бесни деца. И в каруцата някакви хора, ръкомаха, та, а каруцата без колела. Това е за този човек. Ами ще го питаме, да не би той да се е парализирал при някаква катастрофа нещо, или... Но доколкото аз знам, майка му се занимава с окултизъм, ходила е по гледачки, врачки и оттам е... Разноцветни коне, разноцветни. Червен, бел, нали, не разно, но много коне. Не един-два коня, 5-6 коня дърпа. Същото, видение за брат Пепи, за Пепи. Само че дърпа шейна. Тия да коне дърпат шейна и тя е така и пак двама-трима отзад седеха се едно като таки, като отпинали, като... Да, нали, да, са, точно така. Веселба, неква е такава работа. Опиянение от греха и на един и на другия. И на единия това е опиянение от греха, оттам е дошло. Това, за което говорим. За това говорихме в началото. За тази страх, която е влезнала, отворила се вратата на ада и тя е чула дяволите какво говорят със Сатана. Сега ще развратиме християните и ще ги доведем при тебе. Ще ги развратиме, това е. Оттам идват тия проблеми. Добре, друго. За сестра Ани. Да. Моли се да бъде опазена. Опазена от това. Виждам как ограда се построи пред мен. Тък се дигна ограда. Една ограда. Да. Господ ще я огради да я опази. Да. За фалшиви учители. Амин. Сега няма вчера ли някой ми се обади и тя казва една сестра, която много я уважава, много я почитала и вчера идва вика и ми каза, за всички проблеми вика на България са виновни американци. А тя много имаше да вика, бе сестро, за всички проблеми на България са виновни греховете на България. Не може, друг ще каже, за всички проблеми са виновни руснаците, по-рано. За всички проблеми са виновни фашистите и германци. И все по-рано, още по-рано. За всички провали са виновни турците. Но ние сме си виновни, бе. Ни турци, ни американци, ни руснаци, ни германци. Ние сме си виновни. Нашите грехове. Турците се отговарят за техните, американците за техните грехове, руснаците за техните. Ние... Господ каза, ще дойде Божия Син и ще отдели народите, не само човеците. Народите и ще кажа на българите, ей, кози, а вие сте овци, а вие сте еди какво си. И ще ги отдели едни от други. Не може, ще има, ето сега искат
да се интегрират. Тия да се интегрират, ония. Нема да се интегрират. Нема, защото Бог е вложил ген там в този човек и той си е такъв. Нема да стане. Той може да работи тук в България, може в Америка да се и така нататък. Но не може, защото Господ каза там чрез Даниил. Човеци ще искат да направят сплав от желязо и кал, но сплав от желязо и кал не става. Тоест ще направят сплав от християнин и антихрист. И не може. Или човекът е християнин, или антихрист. И хората казват, ние си вярваме по-своему. Не може по-своему. Или си християнин, или си антихрист. Ама ние сме по средата. И нема по средата. Нема. Или си християн, или антихрист. Не може. Друго. За Елия. Да, здраво. Не, за тия болки, къде. Значи един меч беше забит някъде. И виждам меча как излезна и беше фърлен долу на земята. Падна долу. Трак. Видях го. Острието му беше изцапано, нали, там където е забит. Се е забило. Сега, не знам. Така ми идва на мене, че меча е Божието Слово. Нещо от Божието Слово си отстъпил. Нещо от Божието Слово. Не си си съгласил. Или някакво изобличение от Святия Дух. И ако си каза, ако си знаела, нали, че е така и Святия Дух казва, това е така, така, не е така. Направо ти казвам, горко ти, ако кажеш. Святия Дух ти казва, Елия, откраднала си, ти знаеш, че откраднала и казва, не е вярно. Страшно е. Страшно. А мисли и ние се молим за те. Може да е друго нещо, но така ми идва в момент, ако има някакви друго. И фаво там накрая, като се моли за всички, Бог да ни посети, да ни изцели, гледам на ни такива плочи, като на тротуара, плочи, тротуарни, падат, трак, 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 плочи. За изцеление. Ми тежести, падат аз болести. Аз вярвам, че това са точно тия болести. Падат като са на земята, като тежести. Падат, отърсват се от телата, да се избрави. Бог с вас и благодарим. Че кой ще ме кама? Кога ще кой ще ме кама? Тия дни. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос. Любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божи Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, амин. С домовете ни, алелуя. С родовете ни, слава с народа ни, за всичко, с църквите ни и църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. Град София, алелуя. В България, слава и в целия свят, амин. Сега и до века. Амин. До нови срещи.